Руската православна църква е обезпокоена не само от вероучителни въпроси. Нашата църква също е обезпокоена от това, което се случва в света. А с някои проблеми самостоятелно не можеш да се справиш. Навярно, най-страшният проблем на съвременността се явява гонението на християните. И аз се удивявам, защо дори до неотдавна това гонение не предизвика и не предизвикваше горещ отклик. Ще приведа данни на международните организации. На всеки 5 минути в света убиват християни. За денонощие около 300 души. Повече от 100 000 души на година. Днес на християните са до такава степен гонения, сринали се на християнския свят отгоре, каквито не е имало никога, нито в Римската империя, нито дори в Съветския съюз. А ние живеем така, сякаш нищо не се случва, сякаш нас не ни гонят. В Ирак имаше 1,5 милиона християни, а може би и повече. Останаха 150 хиляди. В Сирия имаше 1,5 милиона християни. Останаха около 500 хиляди. В Нигерия зверстват радикалните фундаменталисти, убивайки християни, колейки цели поселища. Същото става в Пакистан, в Афганистан и никаква защита. Човека убиват единствено за това, че той отива в неделя в храма. И никой не го защитава от това. Аз имах възможност да посетя Сирия в самото начало на войната. Аз видях как там живееха хората и от какъв страх бяха обхванати, опасявайки се, че в резултат на военните действия ще се случи непоправимото. Християните ще бъдат унищожени или прогонени. След това се срещнах с главите на много православни църкви и на други християнски конфесии в Близкия изток и всички в един глас помолиха: направете каквото можете, нямаме сили, защитете ни, ние загиваме. И аз говорих за това силно и на срещите с президентите на различни страни и на международни събрания, и сякаш никой нищо не чу. Ето тогава и възникна мисълта да кажа това така, че непременно да бъде чуто. И в хода на преговорите с римския папа ние се договорихме, че трябва да възвестим силно на целия свят, да заявим за това, че християните по света са гонени. Тази среща се случи и светът заговори. Удивително! Американският конгрес изведнъж заяви, че унищожението на християните в Близкия изток е геноцид. Помолиха да кажем, че е осъществяван геноцид, че християните ги убиват. Нямаше отговор. А сега за това говорят всички, защото гласа на изтока и запада се обедини и беше казано най-главното, което днес безпокои цялото мироздание. Така и ние имахме възможност да отхвърлим още веднъж унията. На срещата в Хавана с римският епископ се съгласихме за това, че унията не може и не трябва да бъде способ за обединение на църкви. И че унията винаги принася разделение, както и днес се случва това в Украина. Ние също така казахме, че на Украина има място вече не агресивно,
агресията отвън, че се случва не агресия отвън, а братоубийствен конфликт. И подчертахме, че разколът трябва да се преодолее по каноничен път, а не по пътя на създаването на митична единна поместна църква, в която като разколници биха се съединили православни и католици. Считам, че срещата на патриарха на Москва с папата беше важно събитие и тя проистече, случи се за първи път в историята, но и за първи път в историята се случват такива гонения на цялото християнство и на всеки християнин. За първи път историята се случва такава дехристианизация на човешката цивилизация и ние го казахме всичко това. И сега вече имаме надежда, че ние можем да работим заедно, да преодоляваме погубващото въздействие на съзнанието на съвременния човек, всеки на своето място. И този, който носи отговорност на Запад да работи от своето място, и ние на Изток, заедно със своят благочестив народ да работим тук.